Потало да лува. Любо, сега ще видим тук как ще издеш ти си жето. Демонстрирам какво става. Газ! Лошо начало. Първо стоят на газ. Както виждаш, да си не става. Гледай, сега видиш какво става на първа палка. Твоята е. Какво става на първа палка? С повече бе газ, бе! Кажи му с повече газ. Милко! С повече газ и засили. На първа. Ако можеш ще го дигнеш, да? Да, ти помогна. Е, преврати го наобратно, бе! Сега гледаш, мрака дърпа. Абе, можеш ли го ядни с там? А, ще ти ли? Ко? Да, бе. Не може би спадам. Да, бе. Ами ли го казваш? Много е стръмно там. А Любо абсурд да излез на кой же. С който идея.